Хайде, само 24 часа след отварянето на Ормузският проток, то пак е затворен. Знаеш, вчера иранският външен министър Аракчи и американският президент Доналд Тръмп бяха споделили в социалните мрежи: отваряме Ормузският проток, докато трае примирието. Обаче скоро след това американският президент каза: Ормузският проток е отворен, обаче нашата блокада за танкерите и корабите, които се канят да акостират на ирански пристанища, продължава. Обаче явно не стигаше това напрежение. Както ти казах и в предната новина, Израел ще направи всичко възможно, за да саботира това примирие. Така и стана. Тя продължи с атаките си към Ливан. Правил съм десетки видеа, в които ти казвам: Израел просто не иска да има мир там. Тя се храни от хаоса, трагедията, кръвта на хората. Тя окупира територии от другите именно в такива смутни времена. И ще продължи да го прави. До кога? Докато свят светува. Само като погледнеш нашивките на войниците им, ще разбереш какво искам да ти кажа. Там има две линии, от Нил до Ефрат. Всичко това трябва да е земя на богоизбраните. След което персите казаха: каквото беше, беше до тук. Вие не спазвате споразуменията, ние затваряме Ормузският проток. То пак е затворен. След което от протока се опитва да премине един индийски супертанкер. Танкер, който превозва 2 милиона барела нефт. И един друг търговски кораб. Тайранците след това пращат две нападателни лодки, които откриват огън срещу този танкер. И от двете страни съобщават, че има поражение, но няма жертви. Така каква ще е сега развръзката? Знаеш, понеделник пак трябваше иранци и американци да седнат на масата за преговори в Пакистан, обаче дали това ще се случи е вече доста съмнително. Иранците казват: докато Америка изпълнява заповедите на Израел и не дръпне каишката на Натаняху да го поуспокои малко, примирие няма да има. Ормузският проток няма да бъде отворен. Точка. Та ни предстоят пак едни интересни дни и седмици, в които как ще се развие развръзката, ще поживеем и ще видим, а до тогава живи, здрави и до нови срещи.